Ванка, заповедай. Искат се се Ти не искаш ли малко да? Той призна пред родителите, че това е щупило. Да. Ти казали ме. И той веднага спусти попит ми аз пари го сми. Малко. Е, малко. Не се пръсти на мен. Е, я съм. Пак ще минем. Така я викам с домата да видим. Да. Да. Всичките и всички с празни ръце. Гладна е, гладна е. Гладна е, празни ръце, да. Майче и тя е котката, като гледам коремче. Е, ма ти плачеш.
което е оригинално. Да. Захарно петлена ли искаме? Ето. Две дружини, две дружини, мори с тежки войводи. Две дружини, мори с тежки войводи. Баба, остави ме, остави ме тук. По една такова, от другата почакай. А, Райчо, къде е, бе? Обади ми се на дядо. И аз съм обещала да ми.